Изложба под надслов «Пролетен мираж» е подредена в голямата зала на художествената галерия Иван Фунев към регионалния исторически музей във Враца. Според куратора Христо Бошков, картините са от фонда на музея и могат да бъдат разделени на няколко направления. В нея се включват и пролетни кубнежи, включват се пролетни тонове, пролетно настроение, така че всичко се обеднява в едно. В тази зала сме подредили 48 творби живопис на 43 художници, като имаме творби на класици в българското изкуство и творби на художници от средното поколение. В изложбата са включени класици като Стоян Венев с картината му «Весела година», Никола Танев с «Карловски двор», Кирил Боюклийски с портрет на момиче, на който е изобразена неговата дъщеря, професор Иван Петров с «Помакинче» и други. Сред картините, които не са показвани през последните десетилетия, е «Пролетен дъжд» на Петър Попов, създадена в стилистиката на мрачното дъждовно време, в което единствените цветни петна са чадърите в розово и синьо, обясни още Христо Бошков. Могат да се видят и акварели на професор Александър Поплилов, на Васил Габровски, също не излагани от дълго време. Сред другите представени автори са Тодор Ваков, Димитър Ганчев, Крум Панов, Димитър Боюклийски, Мичи, Румен Гашаров, Любомир Минковски и други. В началото на изложбата посетителите могат да видят картината «Тракийска принцеса», родена под четката на Владимир Ганецовски. Произведенията ще останат в голямата зала до началото на Ботевите дни.